Здравейте, скъпи приятели, с въпрос от нашата електронна поща изпраща го Иван Шиков, който е доста разочарован от началото на шампионата в Формула 1, тъй като очевидно няма битка, няма изравняване на силите. И конкретният въпрос е какво трябва наистина да се направи, какви реални мерки трябва да се предприемат, за да станат битките в Формула 1 по-интересни, да има отново двубой като този между Шуми и Хакинен, Хил и Вилньов и така нататък, различна стратегия в гумите и по какъв начин отново надпреварите да станат оспорвани и наистина с изравнени сили или той лично ще продължи да следи повече американските серии. Интересно е това, че по темата изравняване на силите в момента се води изключително разнопосочна, бих казал, дискусия. От една страна е усилието, което полага Рос Браун и екипа от експерти около него. В този екип са хора като Пат Саймънс, като Томбазис, които познават изключително добре света на Формула 1, как работят автомобилите, по какъв начин един печели пред друг и как всичко това би могло чрез спортните правила, най-общо казано, да се доведе до фаза, в която силите да са изравнени. Как колите чрез техническия регламент да станат наистина с по-близки възможности един до друг. От друга страна се водят големите спорове за това отборите да станат приблизително много по-близки като големина, като ресурси, които използват, като бюджети, които имат, също за да се изравнят силите между тях. Как обаче всичко това реално ще се осъществи и кога е изключително труден въпрос. Аз си мисля, че тази година просто силите са далеч по-равни от резултатите в първите три състезания. Да, Ферари загубиха и трите надпревари, Мерцедес печелиха двойни победи, но не бих казал, че все пак не съществуваха битки, че всичко беше така предопределено, така ясно, още преди сезона да започне, както примерно, тъй като сега сравняваме настоящия сезон с 92-а година. 92-а година Уилямс бяха на светлинни години пред всички останали. С активно качване, с страхотна аеродинамика, перфектен двигател на Рено. Всички останали бяха малко или повече много, много по-далеч. Сега не е така. Сега Мерцедес като отбор се възползва от съвсем дребни, наглетно важни и в крайна сметка комплексно погледнато всички компоненти, които използва по-добре от Ферари, водят до този резултат. Дали и по какъв начин това нещо би могло тази година да се промени, предстои да видим. Аз мисля, че ще се промени. Освен това, в по-далечна перспектива, каквито и мерки да се взимат, както и да се изравняват силите, просто и в момента, и в последните години, и Ферари, и Ред Бул не са много далеч като ресурси от Мерцедес. Не са, в друга дивизия състезателна, за да говорим, че няма изравняване на силите. Просто правят се грешки, прави ги и Мерцедес, прави ги и всеки един от отборите, но Формула 1 е много по-професионална. Много трудно това, според мен, би могло да се промени и с каквото и да е изравняване. Да приемем, че ще бъдат въведени абсолютно еднакви бюджети. Нали? Това е чисто практически казано невъзможно, но и да имат еднакви бюджети. Отбор, който е набрал толкова голяма преднина пред останалите, както е в настоящата ситуация, и работи по един прекрасен начин, трябва да бъде победен по същия начин. Тоест всичко в Ферари трябва да се получи по един перфектен начин. Целият уикенд, подготовка на колите, работа с гумите, стратегия, питове, всичко трябва да излезе. Колата има потенциал, има бързината. И силите съвсем няма да изглеждат така неравни, както в момента. Примерно,
успех на други отбор в момента ще промени цялата картина и тази тъжна гледка от три двойни победи на един отбор ще бъде поставена по съвсем различен начин. Честно казано, аз се надявах при началото на сезона и продължавам да смятам, че това е възможно, че Red Bull Honda също ще са много по-близо, отколкото това видяхме в първите състезания. Може би следващата стъпка на Honda или следващата стъпка на развитието на шасито на Нюи, което очевидно не е този продукт, който очаквахме, ще дадат по-добрата скорост. Миналата година, в крайна сметка, финалната фаза на сезона Red Bull бяха изключителен автомобил, изключителен екип. Сега няма да има и вътрешно напрежение. Макс е безспорният лидер. И не мисля, че няма да е интересно. А от друга страна, пък, нали, гледайки вече пак по-напред за това как да се изравнят силите и изобщо какво да стане във Формула 1, истината е, че много малки са периодите в историята на спорта, ама наистина малки, в които повече от 2-3 отбора са се борели за титлата. Повече от 3-4 пилоти са имали реален шанс да я спечелят в дадена година. Има години на превъзходство на Лотос, има години на превъзходство на Ферари, на Макларан. Просто сезоните, в които 4-5 отбора са били наистина с близки възможности, се броят на пръсти. И не винаги това пък е правило шампионатите изключително интересни. Само да се върнем в близкото минало, 2012 година, когато имаше петима различни победители в първите 5 състезания, заради разликата в гумите, използването и така нататък и промените в правилата, пак имаше изключително, така, как да кажа, неодобрение сред голяма част от публиката, че това вече е шоу, че не е състезание, че няма лидери, че няма същината на състезанието, защото и в самия въпрос е казано Хакинен, Шумахер, Хил, Вилньов, Уилямс и така нататък. Много е интересно това как точно може да стане един сезон интересен, защото ако се върнем пак към примерно 88 година, Прости Сена, 89 година, Прости Сена, формулата беше в изключително така висока точка на своята популярност за целия свят. Един отбор беше пред всички останали на светлинни години. Сега в Мерцедес нещата изглеждат сравнително по-спокойни, отколкото в уния години, в Ферари също, но да видим. Не мисля, че трябва да сме толкова крайни и да казваме, че край всичко вече е загубено. Може още буквално следващата седмица да се промени картината. Благодаря за интереса и изпратените въпроси. Ще бъдем отново заедно скоро.